Така, мисля, че така се виждам. Още малко. Нямам повече място. Здравейте, Еди, честит рожден ден. Искам да ви пожелая, какво да ти пожелая? Да си много здрав и щастлив, да преследваш мечтите си, да не се отказваш и да постигнеш всичко, което искаш. Знам, че вече се справиш прекалено добре с училището и с работата, така че няма да ти пожелавам нищо повече свързано с това, само много щастие и любов и не знам, всичко да е наред и да откриеш това, което наистина искаш да намериш. И знаеш, че съм много зле с тези сантиментални неща. Искам да ти кажа и мерси за това, че си ми бил приятел и да си направил толкова много неща за мен. Надявам се да си спомняш и да си пазиш това ключодържателче и да знаеш, че тук на толкова много километри винаги има някой, който си мисли и се сеща за теб. И винаги, когато имам някакви големи събития, свързани с говорене пред хора или с говорене с важни хора, винаги се сещам за това как ми помогна да се подготвя за интервюто и много ми помага, за което ти благодаря. Просто не знам, просто исках да ти кажа, че наистина си много важен за нас и много ни липсваш и много те обичаме и се надявам да имаш много хубав рожден ден. Добре с нас!